Здравейте, YouTube, аз съм Minddown13. Днес ще ви покажа една къща, която аз направих наскоро. Тя не е нищо, кой знам по-знам, като другите ми къщи. Значи, отвънка има ров, който е с цел, нали, да наточите някой, ако тръгне ви през една къща, трудно някой ще ви влезе в къщата или нещо такова. Нали, тук мобове, ако нещо идва, на принцип мобите като запалят през деня трайна вода, влизат и те почват да наточени, можете да си ги трепите за левел. Тук съм направил един много гаден капан. Ако някой не искате никой да ви влиза в къщата, правите така, няма и другата страна, правите ето така. И вижте, нали, няма как да излезете, ето пробвам, не става. До тук. Няма как да се излезе. Опа. И това е до тук вече навътре. Това е ход. Не, това е спалнята, не. Спалнята е нищо. Това е по-гради, червена вълна, нагоре така. Видите покрива. За спалнята, това горе-долу. Има... Тук съм направил... Все пак, защото всички играем вече на Survival, нали? Съм направил стаечка за Survival, в която ако не искате, ако тези неща не искате да ги добавите в къща си, можете да си направите така стая и всичко ви е наред. Нали, мой тук има два честа, enchanting тейбъли, рафтове, печки, крафтинг тейбъли, каквото искате. Така. Това в гардероба, трудно някой ще го намери според мен. Тъй като не речи вече така как направите, си гледа като нормален гардероб, па никой няма го отваря чак толкова според мен. Използвам цветя, картини е така за декорация. Тук е хола вече. Хол, значи това е телевизора, това е картина и отзад черна вълна. Можете да сложите и дърво, никой няма само. Тази картина на мен, както в предишния епизод съм казвал, тази картина специално на мен си ми харесва и така. Правтове с книги, вече нагоре тавана, покрива след малко. Тук имате просто тераска, можете, ако тераската направите малко по-голяма, можете да добавите маси с столове и така нататък. Тук горе две стаечки, една за Survival, имате си легла, имате си абсолютно всичко нужно, нали? Не съм правил много голяма къща. Просто, сега след малко ще покажа как се правят всичките подове там от къщата. Как съм ги направил долу. Ето това е единия покрив, ето ги другия. В зависимост от стъклата на тавана, които съм сложил, така. Значи за коридора съм наредил ето така. Ето това дърво, ето така. Тук съм идея малко повече. Вече за холът съм наредил ето така. Значи линия. Така. Между тях джунглово и всякъде друго къде по-мнение джунглово. Джунгловото дърво. Ето така от другата страна. Пак джунгловото. И по средата съм сложил ето това бялото, като линия така да раздели. И вече за спалнята, секунда само гледам как съм направил. Покривите вече, както решите ги правете. Спалнята съм използвал следния начин. Трябва да се направя по-голям кръг, за да мога да го покажа добре. Мисля, че толкова ще ми стигне. Значи, така, цялото. Секунда само пак да погледна и... Да, добре. Дори джунглото няма тя. Значи направил съм
Ето така. Не е някакво трудно. Всеки път лесно се прави, обаче нали, някои хора нямат идеи. В принцип къщите е в почтова и дори аз не си ги правя такива, каквито ви ги показвам. Защото много хора не им се занимава, обаче ако някой иска, нали, тук ето, примерно, може да се окраси, ето така. Ето. Примерно тъмното дърво, ето така. А това вече са разни импровизации, които пожелания, нали, всеки може да го направи както реши. Е така също става един хубав път. Еми, това е горе от мен, няма някакви мебели. Ако искате гардероба, мисля, че е ясно как се прави. Няма какво да ви обяснявам по него. Всичко, еми, това е къщата. Една, според мен, хубава къща за survival. И така се кача, това е към епизодите Cool House. Смятам след малко, може би скача и епизод на Modern House. Това бях аз, Minddown 13. Довиждане.